Добре, народе, и добре дойдохте на първото видео от сам. С мен е Джони. Представи се, Джони. Я от вас страна. Дай до мен, ама по-назад ти. Е така. Ай, три, че. Цял друг бе, не. Добре. Мали. Ще видя. Не, лакна бъде. Я завърших. Ай, още крупи бе, но че ви. Ай. Ей, я започвам. Ти се шива, че правиш шваня на уши. Ей, я се промена. Застай там долу нещо, да ти кажем какво се тръгам. Дай си. Дай. Дайте, тук реди се до белта ви. Как от другата страна? И всяки име, само догоре, там ги застане и пана започне. Ке дуем с дори. Ай. И не буткай, само права. Разбираш? Не пути путка. А, вот да. Да бил. Ей. Я прав. Ага, прав. Чекай, ще започнем с едни. Чекай, бе, дека ядем. А, че имам, а. Де ти от тази страна я дава? Чекай, ще дава. Ще паркира. Айде. Е, застани. Застани. Шо бе? А не знам, колко не е била запалена. Епса. Ей, кърна в прави време, застай. Върни се, бе. Тъпни се, айде. Вих ти чека. Побавам с аз тъй двоя. Дека за ги бава. Сам се да. Уделя
я цял круг починав право. Стой, все верно. Те долі. Те. Ей, да ти ямам. А уште овај. А ве шо? Бъдеш да хай. Мале. Кое си повия сега? Връщай, бе. И ви благодарим, народи, за гледането на видеото. Ако живе сте, лайк, шер, комент и субскрайб. И чао!